Здравейте! Тема в днешното наше ревю е изпарителя Line. Това е един китайски производител. Това не е Конинг. Оригинално китайско е, както се казва. Производителя се казва SHK Nebula, каквото да значи това. Модела на изпарителя съответно е Line. Идва в кутийка, по която няма някакви security кодове и така нататък. Без всяко значение. Изпарителя е в ефтината ценова категория. Вероятно, производителя смята, че когато един изпарител е ефтин и да се копира, няма никакъв смисъл, защото цената няма да падне кой знае колко. Интересна идея, между прочим. Така, освен изпарителя, в хубаво направената кутийка има резервни части. Това са винчета, орингове, една отверчица и така нататък. В самата кутийка какво още има? Самия изпарител. Няма нищо друго тук. Изпарителът е направен от неръждаема стомана 304, като е много елементарен за обслужване. Най-напред да ви кажа колко тежи. Това е ако мога да го закрепа. – 50 грама. 50 грама е теглото на изпарителя. Така, какво казвам елементарно? Значи, състои се от само няколко части. Ето, например, дрип типа. Дрип типа е стандартен, на негово място може да сложите всякакъв. Така, следващата част, това е горната капачка с изпарителната камера и с стъклото заедно. Така, стъклото може да го махнем, макар и трудно. Стъклото излиза. Ето го стъклото. Добре изработено, с заобрени краища, дебелостенно. Това е 1,5 мм дебело. Хубави орингови, като тази част е неделима. Изпарителната камера заедно с коминчето е една част и тя в ето е тази си част е набита тук в горната капачка. Така, горната капачка е с многоварен, бих казал, отвор. Това е не мога точно да го измеря. 2 мм отвор. Така, 2 мм отвор за паровода и дрип типка съответно с 3 мм отвор, малко по-широк, като тук забелязваме едни скосове, които са много интересно изпълнени според мен, защото обикновено в тази част тук също има скос, между прочим, скоса е надолу, защото в тази част, по принцип на повечето изпарители, се образува конденс, събира се течност, която като махнем дрип типа да го сменяме и тук цялото е с течности. С тези два конуса, които са направили, което е чудесно като идея, тая течност обратно се връща в изпарителната камера и съответно в основата. Така, това са двете части и остава базата. Базата как е изпълнена? Изпълнена е, да го кажем, с кайфунски тип. Значи, стандартно с много широки отвори. Това са отвори тук, кабел канари, канари за течността по 3,4 мм. Доста широки, където може да натъпчем доста памук. Отвора за въздуха също е много широк, който отдолу. Значи той е 3,4 мм отвор, но в последствие тук също е широк отвор за въздуха, няма реграж на въздушен, няма въздушен контрол. Но този отвор, който тук е голям отдолу, тук излиза на едни по-малки отвори по 2 мм тук вътре. Има стеснение. Цялата тази част, държача на плюса, е набит в цялата тая сглобка
отдолу имаме 510 конектор стандартен с регулируем, повтарям регулируем, въпреки че някои ревюта твърдят, че не е, регулируем пин, който е посребрен между другото, и изолатор. Забелязва се, че изолатора, според мен, изолатора е пик. Цветът е абсолютно същия. Този изолатор, който е тук на плюса, също е пик, което говори за едно много качествено производство. Сега, възможно е тази част да може по някакъв начин да се избие чрез винта с удар от тук, с завит някакъв винт и с чукване, но не смея да го разварям все още. И затова завивам обратно винчето на плюсовия пин. Така. Самата база и закрепването на мотките са направени масивно, добре. Винчета с широка глава и съответно имат изрези, в които много удобно може да разположим самия нагревател. Това е добре изпълнено. Така, за какво казвам, че изпарителят е прост? Ето, примерно, искаме да сменим течността. Или да дореем, или искаме да сменим нагревател. Съвсем елементарно се борави с него. Обръщаме го обратно, развиваме базата, без да мръдне абсолютно нищо друго, понеже е занитено. Ето ни, наливаме течност тук през процепа, ето ни нагревателя, може да го правим каквото си искаме. Елементарно и изключително добро решение за новаци в RBA изпарителите, които искат същевременно да имат изпарител, който дава много пара. Определено този изпарител е направен за много поемане на много течност, за много пара, съдейки по дебелите канари, за течност, които са оставени тук по широкия отвор и по възможността да се подава много въздух. Сега, това, което мога да кажа в забележка за изпарителя е, че е малко шумен. Ето, чуйте, ако дръпнем по-силно, какво се чува. Има шум изпарителя, което няма как да не се получи при тая конфигурация и през тези отвори. Вероятно е възможно, ако се избие плюсовия държач на нагревателя, да се калибрират отворчета, които се виждат тук вътре, по някакъв начин и шума малко да се намали. Но генерално има някакъв шум. Изпарителят е изпълнен много добре. Както казах, неръждаема стомана, добре обработена, няма никакви следи по нея. Отдолу съответно има разърно гравиран надпис Line и съответно серийния номер, който в случая е абсолютно истински, защото това е оригинал. Изобщо един добър изпарител, който след малко ще видим как се сага и на мотката. Ето в сравнение с други изпарители, като размер, Кайфун Light, който е един компактен изпарител, Кайфун 4, както виждате, доста над размера. Ето и Кайфун 3.1. 5 мл резервуар, 50 грама тежък, събира колкото един Кайфун, ако не е малко повече, и както виждате, размера е доста по-добър. Сега, нямам някакви за сега забележки към него, да видим как ще се държи с нагревател. Ето ни почти готови. Правим една от кантал, една бърза набивка на нагревателче с 6-7 набивки. И го поставяме на диаметър 2,5. Може да се сложат и много повече, според мене, по-дебели набивки, съдейки по габарита, който има за поставяне.
Лесно поставяне на намотката. Просто монтираме и като казах лесно и веднага става нещо, което не е лесно. Така, шегувам се, разбира се. Така. Ето ни другата навивка. Просто го прикарваме под ръбчетата, затягаме и много бързо сме готови с нагревателя. Ето го. Така, орязваме краищата. И сме готови за прогарянето. Около 15 на вата ще пробвам. Така. Къде ни е? Така, на 15 вата. Един ом се получи, защото навивките бяха по-малко. Можеше, разбира се, да навием малко повече навивки и на малко по-голям диаметър за по-голяма пара. Така, центрираме нагоре. Мисля, че този нагревател ще се обдухва много добре. Заради това, че ако забелязвате, въздушният отвор обхваща целия нагревател отстрани. Така, готови сме с самия нагревател. Един памук. Даже мисля, че по-малкия ще свърши по-добра работа. Един памук, така да се движи нормално и отрязваме памука, така че да може да влезе в основата. От тук проверяваме, разбира се, как сме свършили. Да, ето влиза от едната страна. Ето влиза и от другата страна. Така, напояваме. Довършваме. Трябва добре да направим нагревателя. Памука тук, защото дека се завива автоматично и нямаме място за ето така, примерно. От едната страна, ето така и от другата страна памука да влезе вътре в канала. Надявам се, добре се вижда. Така и друга страна. Пълнене на танк. Нищо по-просто от пълнене на танк. Хващаме и по стената напълваме някакво количество течност. Така, мисля, че за проба е достатъчно. След което сега ще го направя обратно, без да го сварям от мода. Просто ще навия ето ви, без сварене на нагревателя на изпарителя от мода. Готов. Изключително бързо и удачно напълване на резервуар. Работа с нагревателя, просто всичко става за секунди. Да пробваме как е.
машина за пушеци. Вкус много добър. Подаване на въздуха много добро. Пара, както виждате, тук в изобилие. Единственото, което имам за бележка, и както казах преди това, е малко шумния изпарител. Ако поемаме по-силен въздух, се чува един рек шум, който за някои, които са свикнали с безшумни изпарители, може да не е толкова рек. Ето, чуйте го пак. Може, евентуално, да използваме една такава гривна, да я нахлузим на изпарителя, като предварително пробием една дупчица на нея. И тук в долната част да пробием една дупчица и да запушим до някъде отвора на въздух. Ето даже сега ще направя леко запушване на едната дупка. Ето сега е леко запушване на другата дупка. Наполовина някъде сварих диаметъра на отвора. Ако мога да се нарече диаметър. Я да видим сега. Даже още може. Съвсем леко ще оставя отворите. Ето така. И от другата страна съвсем леко да се показва. Китка. Това е като такова чрезвичайно малко решение да запазим всичко удобно. Възможно е, ако запушим по някакъв начин, напъхаме нещо във въздушния отвор, да направим съответно въздуха леко по-слаб. Но за сега не знам на какво се дължи, но вкуса наистина е много приятен. Рядко го казвам, аз не съм почитател голям разбирател на вкусовете, но вкуса наистина е по-особен. Някак, как бих казал, по-пикантен, по-шейте вътре, наряд. Много особено, рядко го казвам, но вкуса наистина е много приятен. И парата, разбира се, е в изобилие, като има възможност за правене на много голяма намотка. Много голямата намотка, ако я приближим близко до въздушния отвор, може да запушим до малко, по някакъв начин малко въздуха и да стане някак по-добре. Този изпарител определено иска намотка на фи 2,5 или 3, по-голяма, за да може да вади повечето пара, за която е предназначен. И още една идея бих казал. Ето сега забелязвам, че при това положение, както сме сложили този гумен опръстен, за да ограничим въздуха, при съответното развиване, ако имаме такъв конектор като този, гумата остава на конектора. Правим какво правим, след което завиваме обратно изпарителя и той се застава на местата почти за експлоатация. Същата идея като преди малко, само че гумата не остава на конектора, а остава на самия изпарител. Ето така. Ако нямаме този конектор, просто слагаме гумата да регне върху самия изпарител, хем го пазим от тук. Ето в този вариант. Друго какво мога да кажа, изключително удобно обслужване, изключително удобно. На базата има накатка, която е много приятна, без да дразни, с която просто хващаме, развиваме и всичко е навънка за една секунда. Компактен, много малък изпарител за 50 мл, много добър вкус. С изключение на малко шумния и повече отворен въздушен отвор, други забележки абсолютно към изпарителя нямам. Това беше за изпарителя Wine
От мен, от Smoking Maniac, до скоро виждане!